Загрей колата. Леко, много газ няма да го надаваш. Нормално. Дай на трета. Само да ще избягаш. Много газ няма да даваш. Избягвай. Направо само. Изкарай отскоро. Леко нататък най. Зави отгоре, минавай. Да, на втора. Не даде на втора, на четвърта даде. Хубаво към теб дръпни. Тук на първа ще дадеш. Леко. На първа дай. Леко, не дай да въртиш гуми. Зато и още е рано. Съвсем леко карай тук те, защото има дух. Тук леко ми е. Сега на втора. Леко, леко. Няма да засилваш. Дай на трета. Много засилваш сами. Няма да караш толкова силно. Намали. И отново ще свидиш. Дай на свободна. Зави надолу. Няма страшно. Дай сега на втора.